Защото Бог каза: почитай баща си и майка си, и който злослови баща и майка, непременно да се умъртви. Но вие казвате, който рече на баща си или на майка си, това е моя имание, с което би могъл да си помогнеш и подарено Богу, той да не почита баща си или майка си. Така, заради вашето предание, осветихте Божията дума, лицемерци. Добре е пророкувал Исаия за вас, като е казал: тие люди се приближават при мене с устата си и ме почитат с устните си, но сърцето им е далеч отстои от мене. Обаче напразно ми се кланят, като преподават за поучение човешки заповеди. И като повика народа, рече: слушайте и разбирайте, това, което влиза в устата, не осквернява човека, но това, което излиза от устата, осквернява човека. Амин. Баща Небесен, благодарим ти за Словото, което си ни дал, да се получаваме от него. Молим, Отче, благи ти със Святия Дух да ръководиш нашите размишления и онова, което научим от Словото ти, да ни даваш мъдростта и силата на Духът си, да го вършиме в нашия живот. Помолим в името на Христа. Амин. Какво осквернява човека? Това ми беше като тема зададено. И тези примери, които има в Божието Слово. И Христос казва: не това, което влиза в човека, осквернява човека, но това, което излиза от него, то осквернява човека. Същия предмет на разговори е записал и евангелист Марко в 7 глава. Ние виждаме, че тук Христос говори за някакви предания, които осуетяват Божията воля, Божият закон. Това са предания на старейшините. Божият закон, който е даден, не отменя някакъв друг закон, който той е дал, а може по-скоро го разширява или уточнява, но не го отменя. А тук виждаме, че тези предания на старейшините отменят Божият закон. Това са предания, предавани от уста на уста. И след Вавилонския плен, 200 години преди Христа, биват събрани всички в така наречената книга Мишна. За разлика от Талмуда, който дава известни тълкования и дава богословски и философски разсъждения на учените и тези в Израиля, Мишна предава тези предания, които се предават от човек на човек и са записани. Именно за тези предания претендират книжниците и фарисеите пред Исус, че неговите ученици не спазват тези предания. И като едат с немити ръце, оскверняват себе си. И Христос им цитира тези думи от книгата на пророк Исаия, 29 глава, 13 стих. Христос иска да насочи вниманието на своите слушатели, и това рече и на нас, че същността и спазването на Божиите нареждания е в сърцето и наклонността на сърцето, как ги спазва и защо ги спазва. Или само ги спазва, за да бъдат спазани, като ги чувства като една тежест, която им е дадена, но няма откъде трябва да ги спазва, защото той е изреден. И тук проблемът е за чистите и нечисти храни. Защото людите смятат, че евреите особено, че ако ядеш нечиста храна, ти се оскверняваш. Коя чиста храна и коя нечиста?
много работи и ние ги вършим в нашия живот, като известна част спазваме тези нареждани, а друга част си ги нарушаваме и си едем тези храни, които са определени за нечисти, но някои си ги смятаме за чисти и ги спазваме. Бог определя същността, по която се различават нещата. Преминателно четение на Божието Слово, особено там, където Бог дава описание на чисти и нечисти храни в книгата Левит, 11 глава, ние виждаме, че чисти храни от животните са тези, които имат два основни белега. Преживе, като се храни след това преживе храната, има раздвоено копито. Това е чисто животно. Отклонение обаче от нормата се смята за нечисто, макар че е тревопасно. Такива отклонения от нормата са камилата. Тя не мая да раздвоена копито, обаче е тревопасно животно. Обаче отклонение от него е също и свинята. Тя има раздвоена копито, обаче не преживя. Основното за нечистото, това е моето разбиране, аз така съм го разумял от Божието Слово, е, че всички животни, които са хищници и се хранят от месо и мърша, са нечисти. Същото важи и за птиците. И така, като едем свиня, ние оскверняваме ли се? Това е проблемът, който засяга тези учители на Израиля. И Христос ги провокира, като казва, че чистотата не е в телото на човека, макар че и то трябва да бъде чисто, но е в сърцето на човека. И затова казва, това, което влиза отвън, няма да ни осквернява, макар да е нечисто или да идем с нечисти ръце, но това, което ни изваждаме от сърцето навън, то ни осквернява. Именно това е същността, която Господ Исус Христос предлага на своите слушатели. И ни четем в книгата на Даниил, първа глава, от 8 до 15 стих, и се казва, че Даниил заедно със своите приятели, Седрак, Месак и Авденаго, са решили да опазят себе си, да не се оскверняват, като отдагват храната, която им дават от царската трапеза. Тази храна не се съобразява с изискванията на Божия закон, нарежданията. Че там седят и нечисти животни. И сега какво иска Даниил и двете приятели? Да не се оскверняват. Защо? Те искат да пазят думите на Бога, а не от храната, че трябва да се пазят от нея. Бог нарежда какво да се яде. И тяхното решение от ръководството на Божиите думи. Те искат да са послушни на Божия закон. И оттам изхожда това, не трябва да се оскверняваме, защото Бог иска да бъдем чисти. Преди потопа всички човеци са били вегетарианци, защото това е разрешено за храна. А четем в Битие, първа глава, 29 стих. Всичко, което ражда плод със семе, това ще ви бъде за храна. След потопа обаче Бог разрешава месо. И това го четем в 9 глава, Питие, 3 до 4 стих. Всичко, което се движи,
всичко, което е, само забранява да не се яде месото с кръв. И сега, как да се пазим ние чисти, какво ни осквернява? Исус набляга не на външна чистота. Разбира се, ни трябва да идем да спазваме хигиената, да се пазим чисти, не да, да бъдем мръсни хора, или да се отбягват хората от нас като ни, защото нас сърцето не е чисто, другото какво ни интересува. Има много християни в това положение. И Христос обвинява своите съвременици, че те насочват мисълта си към външността, а не към вътрешността. Така обвинява той фарисеите и законоучителите, записано в Лука 11 глава, от 38 до 41 стих, там говори, че те чистят съдовете всичко отвънка и се гледат, че всичко е чисто, а казва вътрешността, не се знае какво е. И той ги сравнява с сваросани гробници, отвънка бело, чисто, боядисано, бяло, а вътре мъртвешки кости, казва. И вашето вътрешно е, казва, нечисто, отвънка се представяте, че сте много чисти. Но Христос казва вътрешно да бъде чист човекът. И така, в Марко 7 глава си го прочитал това, което Бог иска от нас, какво трябва да бъде нашето сърце. То е подобно на Евангелието, също в Матей, но в Марко е малко по-подробно. И така, в 7 глава, и четем от 21 до 23 стих. Защото отвътре, от сърцето на човеците, излизат зли помисли, блудства, кражби, убийства, прелюбодейства, користолюбие, нечестие, коварство, сладострастие, лукаво око, хулене, гордост, безумство, всички тие зли неща излизат отвътре и оскверняват човека. Ако вземете да ги гледате, ще видите, че само 3 или 4 са свързани с телото, всичко друго е свързано с духът на човека, с неговото сърце. И казва, тези неща оскверняват човека. А не дали едеш чиста храна или не чиста храна, това не оказва влияние на твоята чистота. И сега, какво е сърцето? Та Христос казва, от сърцето ли за тези неща? Сърцето е седалище на всички душевни активности, седалище на разума, чувствата, волята. Това е духът на човека, неговата същност. Той мисли, той чувства, той има воля за творчество, знае, че може да мисли, знае, че може да преценява нещата, оценява всичко, което е вършил. Съвестта е способността на духът, на човека, на сърцето, с която определя кое е добро и кое е зло, кое е свято и кое е нечисто, скверно, умърсено, материално и духовно. И така, мисли, чувства, дела, чисти или скверни. Това, което Христос казва. Ако вашите чувства, мисли, дела са скверни, вие се осквернявате. И така, какво е оскверняването? Какво значи тази дума? Скверността или оскверняване в Матей 15 глава 11 стих на гръцки каза койной, а в Марко 7 глава 18 стих койнотай. От глагола койноо. Правя нещо нечисто, опетнявам, омърсявам, осквернявам. А нашият тълковен речник казва оскверняване, правя нечист. В преносен смисъл казва, опетнявам с докосване, с лоши думи. И сега,
Даниил и други решиха да не се оскверняват. И Бог иска и ние да не се оскверняваме. Как да се пазим чисти тогава? Какво ни осквернява и какво не ни осквернява? Яденето ли ни осквернява или сърцето, което е нечисто, той говори и изказва навънка тези желания и купнежи и то ни осквернява. Бог иска да бъдем и чисти. Но за да бъдем чисти, трябва да бъдем очистени. Защото в Притчи 300 глава, 12 стих казва: има род чист в очите си, но не очистен от нечистотата си. А Бог иска да сме чисти. Как ще стане? Ние не можем да се очистим. И знаете ли защо? Защото поначало сме нечисти. И как нечистите, ще почне да се чистиш, като ти не знаеш какво е чисто и какво е нечисто. Ти си нечист. Защо сме нечисти? Защото зараждаме грешници. Раждаме си нечисти. Сега искам да разясним нещата. Псалмопевецът казва какво? Грех ми е зачна майка. Сега зачатието не е грех. Искам това да разберете. Това е Божие благословение. Гаметите, съставките, които участват в зачатието, са грешни. Това е проблемът. Не другото. Всичко това, което участва в зачатието, е грешно. И оттам сме раждаме грешници. Не че правим грях, да ставаме грешници, а сме родени грешници и ние сме нечисти. И трябва да бъдем очистени, за да се пазим чисти. Кой ще го направи? Ние не можем да го направим. Не се опитвайте, няма да стане. Каквото и да правим, няма да стане, защото ти си нечист поначало и не можеш да се очистваш. И точно това има предвид пророк Исаия. Може ли от нечисто да извадиш чисто нещо? Не може. Кой ще го прави? Не се опитвате да правите това, което Святия Дух прави. Няма да стане. Никакви усилия от себе си не може да направим. Кой го прави? Бог го прави. И той казва как? В книгата на пророк Езекиил, 36 глава, 25-27 стих, четем следното нещо, което Бог върши с всеки един, който отиде при Него. И тогава ни прави чисти, защото Той ни очиства и Той казва това нещо, че го прави. Тогава ще поръся върху вас чиста вода и ще ви очистя. От всичките ви нечистоти и от всичките ви идоли ще ви очистя. Ще ви дам и ново сърце, и нов дух ще вложа вътре във вас, и като отнема каменото сърце от плътта ви, ще ви дам меко сърце и ще вложа духа си вътре във вас и ще ви направя да ходите в повеленията ми, да пазите съдбите ми и да ги извършвате. Това го прави Бог. Именно това има предвид Христос, когато се разговаря с Никодим и казва: ти си Израилев учител, не знаеш ли това? Роденото духа. Защо го обвинява той? Защото Господ е казал, че той го прави. Как го прави с духът? И той като учител трябваше да го знае. Защото още на едно място Бог казва в първа глава на книгата Притчи, мисля, че беше 22 глава стих, казва: ще вложа духа си в вас и ще ви направя да разбирате Словото ми. И тогава защо се оплаквате, че го не разбирате? Бог казва: ще сложа духа си в вас да разбирате Словото. Така че това, което Бог го върши, то е по Неговото благоволение. Заради Исус и затова не се опитвате сами да се очиствате. Няма да стане. Трябва да отидете при Бога, чрез вяра в Христос, да бъдете очистени. И затова апостол Павел съветва Тимотей.
пази себе си чист. Като сме очистени, можем да знаем какво е чисто вече и да пазим себе си чисти. Да чистим себе си. Какво ни казва Бог чрез Словото си? Също второто послание на апостол Павел към Тимотей, 2 глава, 15-16 стих. Господ съветва всеки един младеж, всеки един човек, какво да прави, за да може да бъде чист. Чистенето става чрез Словото си на Бога. Казва, старай се да се представиш удобрен пред Бога работник, който няма що да се стремува, като излагаш право Словото на истината. А скверните празнословия отдалечавай се от тях. Скверни празнословия. Значи човекът може да се осквернява, като говори нечисти мисли. И той продължава, в един голям дом има много съдове. Пръсни, камни, златни, сребърни и от пръсни. И ако човек казва очисти себе си, ще бъде съд за употреба на господаря. И сега може да бъде златно блюдо съда в домът, който стопанин да поднася плодове. А може да бъде шикова за поклуб, а то да се фърлят остатъците. В един съд има много, в един дом казва има много съдове. И се чисти, а други не чисти. Ако човек очисти себе си, как ще се чистим? Тук словото ни казва, казах, човекът мисли, чувства, има воля и какво трябва да бъдат нашите мисли. Защото ако не са чисти мислите, ние ще сме нечисти. Ето в посланието към Римните, 2 глава, 15 стих, апостолът разглежда какви са мислите на людите. И по това, че те показват действието на закона, написано в сърцата им, на което свидетелство и съвестта им, а помислите им или ги осъждат помежду си, или ги оправдават. Това е вътре в нас. Дадено е. Няма извинение. Човекът не може да се извини, че не знае кое е добро и кое е зло. Няма извинение. Защо? Не яде от познаване на дървото за познаване на добро и зло. В една своя прочута рече, Авраам Линкъл казва, Бог не дал способността да различаваме доброто и злото. Тая способност има всеки един човек. Какъвто и да е. Колкото и да е грешник, той знае, че прави зло и знае, че прави добро. И затова казва апостол, помислите ми или ги осъждат, или ги оправдават. Но какво трябва да мислим? Нашето говорене. Не клюки, не одумване. Не клевети. Преди години бях още студент. Значи това е било през 40-те години. Попадна ми една книга. Бях на гости в нашия квартал. Имаше един много добър подвързвач. И той също време и словослагател, а словослагателите каквато книга на РБ-ът си взимат и от дома имаше много книги. И там ми попадна един сборник с писания и четох за една 11-та неписана заповед не клюкарствай. И превеждаше един пример. И това съм го запомнял. Знаете ли какво е клюката? Съдържа малко истина. И от другото не е истина. Но малко истина. И там даваше пример за един млад
проповедник, който отива в един малък град, обаче сам още не е оженен. И в църквата има една възрастна жена, която била болна, много добре. И нейната дъщеря идва надвечер, в събота, да отиде, майка иска да разговаря с него и той отклонява въпроса, че утре, като наследство, ще взема в църквата заедно, ще дадат. Не, мама каза сега, че е много важно. И той тръгва. Но някой го видае. Помръкнало, проповедникът с дъщерята на еди коя си, излизаше навън от града, че живели на края на града. И до неделя го изгонили от църквата. Не клюкарствай. Какво да мислим? Нашите мисли трябва да бъдат чисти. И затова в посланието към Ефесяните ни четем следното предупреждение. Апостол отговори на църквата. Вижте сега. Всички послания, всички предупреждения, всичко, което се пише тук, се пише за вярващи в църква, не вънка от света. Та ние смятаме, че ни като това нещо, което става, но това е за тези, които не вярват. Няма такова нещо в Божието Слово. Божието Слово изобличава вътре вярващите в църквата какво трябва да правят. А за другите, на другите им се проповедва само, че трябва да се покаят, да бъдат изчистени. А този, който е очистен, трябва да пази себе си чист. И така, посланието към Ефесяните, 5 глава, 29 стих, апостолът казва. Предам 4 глава, 29 стих. Никаква гнила дума да не излиза от устата ви, но това, което е добро за назидание, според нуждата, за да принася благодат и тие, които слушат, никаква гнила дума. Искам да го запомните. Разни вицове, разни смехореи, които са извън Божието общество, които са извън и осквернява човека, казва никаква мила дума да не излиза в устата ви. Има едно предупреждение от Христос, знаете ли какво е? По думите си ще бъдеш осъден и по думите си ще бъдеш оправдан. Христос го казва. И в 5 глава 4 стих същото послание той ни казва. Нито срамотни или празни приказки, нито подигравки, които са неприлични неща, но по-добре благодарение. Нашето говорене, какво трябва да бъде? Да пазим себе си, че това е съветът, който ни дава Словото. Така съветва и апостол Павел Тимотей. Пази себе си чист. Нашите дела какви са? Какво вършим ние? Вижте какво ни казва Словото. Колосяни, 3 глава, ще прочета 5, 10 стих. Малко по-подробно, за да видим какво е, ни показва огледалото. Затова умъртвете природните си части, които действат на земята. Блудство, нечистота, страст, зла пощевка, сребролюбие, което е идолопоклонство, поради които иде Божия гняв върху рода на непокорните, в които и вие някога сте ходили, когато живеехте с тях. Но сега отвърлете и вие всичко това, гняв, ярост, злоба, хулене, срамотно говорене от устата си. Не лъжете един друг, понеже сте съблекли вехти човек с делата му и сте се облекли в новия, който се подновява
за придобиването на знание по образа на тогова, който го е създал. Пази себе си чист. Не се осквернявай. Това искаха да правят Даниил и неговите приятели. Да не оскверняват себе си. С какво да си чистим? Чрез Словото. Така казва Христос. Йоанна 17 глава, 17 стих казва: Вие сте чисти чрез Словото, което ви говорих. И псалмопевеца задава въпроса. 119 псалом, 9 стих. Как ще очисти младежа пътя си? Като дава внимание на Твоето Слово. Словото действа какво? Какво Бог иска? Какво да правим? Как да го правим? Той ни казва. Той ни пази чисти. Той ни очиства от това, което ние не можем да направим. Словото ни чисти. И така, пази себе си чист. Това е, което заповядва Словото. Второто послание на първото послание на Тимотей, към Тимотей, 5 глава, 22 стих. Пази себе си чист. Словото, цялото слово. Цялото слово. И затова апостолът съветва второто послание Тимотей, казва: всичкото писание е боговдъхновено и полезно. За какво? Действа върху човека, създава негов характер. Да бъде одобрен от Бога работник, да бъде използван съд за почетна употреба чрез Словото. И накрая изповядвай грехът и пази се от него. Апостол Йоан Яков казва: ние в син са в много неща грешим. И тогава какво да правим? И ми го изповедай веднага. И той ще го чисти. Така казва Словото. Апостол Йоан в първото послание, първа глава, 7 стих казва: ако изповедаме греховете си, той е верен и праведен да ни прости греховете и какво прави? И да ни очисти от всяка неправда. Значи, щом забележиш и ще уседиш вътре в духът, че нещо си сбърка, не както трябва, не бой се, веднага го изповядай. Святия Дух е затова даден на нас. Да ни води в пътя на светоста. И за да ни води в пътя на света, трябва да кажа: тук сбърка. Това не трябва да говориш. Там не трябва да отиваш. Това е неговата работа в нас. А ние трябва да го слушаме. И тогава веднага изповядвай грехът. Защото ако остане грехът, той ни осквернява. И тогава тази способност на духът, съвестта, бива определена от Словото по два начина. Прегоряла съвест. Това е първото послание на апостол Павел към Тимотей, 4 глава, 2 стих. Прегоряла съвест. И в посланието към Тит, първа глава, 15 стих, осквернена съвест. Прегорялата съвест не може да прави разлика между добро и зло. Затова не се учудвайте в нашата страна, че има люди, които са вършили толкова злини и вие казвате: па не се покаяте. Защо да се покаем? Той си вършил добро за него. За ти го смяташ, че е зло, но то си за него добро. Аз задоволявам себе си. Че теб те отчитавам какво от това? Какво ми пречи на него? Аз съм си добре. Това, което правя, не е добре за мен. Значи е добро. А пък че тебе за злоби, какво ти да му мислиш? Това е прегоряла съвест. Другото е осквернена съвест, не различава кое е свято и кое не е свято. Ми вика се, аз съм си чист. Но той мръсен от главата до петите, ми казва: аз съм чист, нищо не съм направил. Именно това, което казва Христос, това осквернява човека. Защото неговата съвест е осквернена и апостолът го определя. Зачистите всичко е чисто.
Христос казва, како да внем, то не ни оскърнява, ние сме чисти. То не може да ни направи нечисти, защото е всичко чисто. Що? И Словото казва, всичко се освещава чрез Словото и молитвата. Значи Бог го очиства. И то не ни оскърнява. Но, а за оскърнените и неверничите нищо няма чисто, но и умът им и съвестта им са осквернени. Твърдят, че познават Бога, но с делата си се отричат от Него, като са мръсни и непокорни, неспособни за каквото и да било добро дело. И така, очистени ли сме чрез действието на Божия Святи Дух, за да бъдем чисти и да пазим себе си да не се осквернява. Друг начин не. Господ иска да ни очисти и ни дава силът на Духът, за да ни пази и да ни чисти. Имаме абсолютно всичко дадено на разположение. Това е дадено от Бога. Затова не може да се оплакваме. Аз не мога да го направя. Няма такова нещо. Вижте какво казва апостол Петър. Затова не се оплаквайте, а използвайте тези дарове, които Бог ни е дал на разположение, за да пазим себе си. Второто послание на апостол Павел, на апостол Петър, първа глава, тук ще прочита 4 и 5 стихове, да видите какво Бог ни е дал на разположение и откъде ни е извлекал. Защото ние сме в този свят, казва Христос, но не сме от този свят, защото Бог ни излекал от този свят. Понеже Неговата божествена сила ни е подарила всичко, що е потребно за живота и за благочестието. Второто послание, 1 глава, 4 стих, 4. Всичко, което е полезно за живота и за благочестието, чрез познаването на Тогава, което ни е призвал чрез Неговата слава и сила, чрез което се подариха скъпоценните нам твърде големи обещания, за да станете чрез тях участници в божественото естество, като се избягали от произведеното от страстите растения на света. Това ни казва Бог в Словото си. И затова казва, вие сте чисти чрез Словото. Словото ни чисти. Но Бог ни дал на разположение абсолютно всичко. Затова искай от Бога. Той ще го даде. Признай това, което е. Не може да се справи с него. Остави го пред Божия престол със вяра и той ще го разреши. И ти ще почнеш да се чудеш какво става. Казваха ми за един младеж, той така. Мясника започнах да се очудам. Говоренето ми се измени. Говорът му се измила. Като говорил нечисти неща. Изведнъж става промена нещо. Духът не го тика да върши това нещо. Защото нечестивият върши нечестиви дела и се удоволства в тях. Преди години работих една къща, това беше като много офиси се правеха там, в Люлин, един от работите и други го слушат, постоянно сквернословие. И аз го попитах, викам, по удоволствие ли изпитваш? Ми да, вика, удоволства се да сквернословие. Защо? Усквернен. И той изпитва удоволствие. А чистят изпитва удоволствие, когато говори истината. И говори правда. И така, Бог да ни благослови. Решете в сърцето си да не се осквернявате, не от храна, да не се оскверняваме от тези нечестиви дела, от тези нечестиви мисли, от тези нечестиви чувства. Всичко да бъде очистено чрез действието на Святия Дух. Защото на наше разположение дадено ни, ние трябва да го искаме. И затова Христос казва, който търси, намира. Който иска, ще получи.
И ние искаме тази сила на Духа да ни изпълни, за да ни пази чисти. Бог да ни благослови. Амин. Въпроси има ли? Да. На мен е интересно, какво мислите за това, ако те съблазни на ръката или кръка, да ги удрееш и да ги пърлиш. Ако окото те съблазни да го извадиш и да го пърлиш. Нали това е тук, ако помага да се преборим с нещо, то що да бреш? Бог обича в словото си много метафорите. Обича метафори и горе с тях. И ние трябва да свикнем с това нещо. Не може да извадим окото и пак окото да ни съблазнява. Значи въпросът е не да вадим физическите членове, които Бог ни е създал. Той ни е създал охото да виждаме чудесните тела, които е вършил. Но може да мислим и да виждаме мръсоти. Аз мога да си затворя очите и очите да го немем, аз пак ще си представям мръсотиите. Значи, никаква полза няма от това, че съм си извадил окото. Сърцето. Това е проблемът. И затова Христос казва, в сърцето е проблемът. Не във външните неща. Какво е сърцето? Какво излиза от него? И затова Господ иска да очисти това сърце, за да бъде съкровище на добри неща. Така че, не е въпросът да удържим кръкът си, ние пак мислено може да се вървим и в разврата и да вършим неща, които Господ не одобрява. Въпреки, че сме си отрязали ръцете и краката, че сме извадали очите, това не променя нещата. Именно това е, което Христос говори на тези фарисеи. Не това, което ви влиза вът, ви осквенява, това, което е сърцето и излиза навън. Така че... А в преносен смисъл как става това? А? Ясно, че не е буквално. Да. В преносен смисъл как става? Еми е това, сърцето. Духът на сърцето. Ти знаеш ли, че можеш да мислиш? Знаеш ли, можеш да мислиш? И не само мислиш, ами анализираш това, което мислиш. Това е същност, това е духът. Духът знае какви способности има. Но духът не знае какво той представлява от себе си. Именно това, което Бог ми открива словото. Че нашия дух е образ и подобие на Бога. А този дух е осквернен от греха. И Христос казва чрез словото, че този дух може да бъде отново възстановен и очистен чрез вяра в Господ Исус Христос. И тогава, като се очисти сърцето, ще дава добри плодове, добри неща. Но очистено. И затова не можем да искаме от човекът, който е нечист, да върши добро. Той не може да върши това. И затова не се раздразнявате за нечистивите, така казва словото. Нечистивият не може да върши друго, освен зло. Той е нечистив. Той не може да върши друго. И аз го знам, че не може, защото се е досвал. Но моето задължение е да мога да му помогна. Да му кажа, че вършиш неща, които не трябва. А ако искаш, можеш да се освободиш от това нещо. Затова Христос казва от сърцето. Бог иска тази духовна същност, която е покварена чрез грехът, да изчисти. Но не трябва да отидем при него. Очистването става при кръста на Господ Исус Христос. Аз искам да попитам, нали, не споменахте, от една страна да не се раздразваме, когато сме с такива хора, от друга страна, после споменахте да не се пак да повдигнем този въпрос. Идеята ми, как не трябва да реагираме като християни, когато сме с хора, които може всичко да едеш. Всичко, каквото пожелаеш. Това няма да те оскверни. Но ако смяташ, че вършиш нещо, което не е редно, това те осквернява вече. Защото вършиш грях. Словото е много свободно към човек. Казва, ако вършиш нещо без убеждение, грях вършиш. Ако можеш да вършиш добро и го не вършиш, пак грях вършиш. Значи целта, същността, която Бог ни дава чрез тази Негова благодат, ти си свободен да вършиш абсолютно всичко, каквото искаш. С убеждение, обаче. Не, че някой ти е казал нещо, и аз ще кажа, понеже он не ми каза, значи ти подражаваш на Него. И се покланеш на Него, а не на Бога.
Може да съгрешаваш колко искаш. Бог те, ти си свободен. Може да излидиш в Адам. Никой няма да те спре. Ти си свободен. Но Бог казва, там е лошо. Иска, върни си. Ама не искаш да се върнеш, ами няма да се върнеш. Но ако се върнеш, Бог ще те очисти. Така че, това е свободата в Христос. Свободен си абсолютно всичко да вършиш. Но сега вече почваш да вършиш онова, което е угодно на Бога. Защото ти си заедно с Него. И твоето размишление е какво Бог иска да направи. Как в това положение, в което се намирам, мога да прославя Бога? Защото аз съм Негов представител. Това е същността на Христос. Каквото и положение да се намираш, каквото и да вършиш, каквото да те е нападнало, каквито и болести да има, каквото и да е, как мога в това положение, в което се намирам, да прославя Бога? Това е мотивът, който ни движи. И точно това казва апостол Павел в посланието към коринтяните, второто послание, 5 глава, 14 и 15 стих. И понеже размишлявам, казва, понеже един е умрял за всички, Христос е умрял за всички, всички са умрели. Това умрязват. А си живите сега, вече казва, не живеят за себе си, а за този, който за тях умрял и възкръснал. Значи ние не живеем вече за себе си, а за Христос. И ще трябва да вършим това, което Христос иска да се върши. Това е резултатът, че Божията любов ми казва, принуждава. Тази любов, която е в сърцата ни, чрез дадения нам Святи Дух, тя ни потиква да вършим това, което е Божията воля. Не е друго нещо. Въпросът ми беше, когато съм с някой човек в училище, на работа, в къщи, няма значение, бе. Който е по-нечестиви думи, дава помен за умрял, нали? Помен за умрял дава. И ти трябва да вземеш от него. Не. И не можеш да вземеш, защото... Не, татко не го чух. А той пита, когато е заедно с... с други хора, вярващи, и те говорят скверни думи или се държат по лош начин, какво трябва да бъде неговото отношение? Да ги изобличиш. Така е за словото. Изобличавай ги. Ако не те послушат, напускай ги, отивай си. Няма места. Това е псалом първи. Щом вършат тия, те са нечестиви. Твоето място не е там. Или ако е на работа, да напусне работа? Не. Работа няма да напуснеш, те ще те тормозат. А ти трябва да понасиш. Това е положение. Ще ги изобличиш. Ние се желая да служим това, те ще си продължават. Но ти почваш вече, ти концентрираш ума си на друго нещо. Почваш да си пееш песни и да си спомнеш някакъв псалом. Те си говорят, ти няма да ги чуеш вече. Защото твоят ум е вече зает с друго нещо. Именно това е, което да бдим. Вървиш в трамвай, ти не можеш да изолираш хората да не говорят, някои те вършат мърсоти, те ви си говорят какво са направили, ти какво да правиш. Ими аз имам един нов завет в джоба винаги. И си извадя в трава и си го чета. Та те нека си говорят, което ще трябва, си чета тук. Това е положението. Пази себе си. Това е, което Господ иска от нас. Трябва да пазим. Ние не можем да забраним на хората да говорят. Но ние можем да се изолираме. Концентрираш ума си върху Словото Божие. И ухото почва да не слуша там. Твоето време е заето, твоите мисли са концентрирани върху Божието Слово и ти не чуваш какво ти казват. Затова тук лъжат думите на апостол Йоан. Роденият от Бога, вика, не съгрешава. Пази себе си и лукавят не се докосва до него. Как пазим себе си? Чрез Словото. Казва, неговият зародиш пребъдва. Зародишът пребъдва в сърцето. Зародишът е Божието Слово. Така казва Христос. Семето. Излезе сега, че да сее и след това казва, семето е Божието Слово. Значи това Божие Слово трябва да е пустено в сърцата ни. То ни пази и ни изолира от други външни свят. Не може да го изолираме ние.
но ние може да се изолираме. Така че, винаги словото в жоба си. Винаги. И научавайте текстове на Исус. От дома, докато се движа до трамвая, съм научил 13 глава на първото послание към Коринтияни. Пробвах да видим какво може. От дома до трамвая и знам 13 глава първото послание към Коринтияни на Исус. Така съм научил. Така съм учил и много стихове, и много псалми. Пътуваш и си твоята мисъл, взета само това, говори и знаеш какво са говорили, не ги слушаш, защото твоята мисъл е взета. Пазим себе си. Това е което Господ иска. И не дал всички тези неща, които са ни необходими, за да пазим себе си. Така че концентрирай умът си винаги в Божието Слово. Ако го нямаш, почвай да мислиш за него. Защо Бог годе? Защо Христос пострада на Голготския кръст? Какво придобихме чрез тази смърт? Какво получиме чрез неговото възкресение? Мисълта заета с Божието Слово. И тогава няма място за дявола. Имах един приятел, той казваше, ще почука, викам, ще кажа, пардон, сбъркал съм адреса, защото сърцето заето с Словото, с Бога. Да? Аз само искам да допълна от моя опит. Начинът по който реагирате в такава ситуация създава от тях неудобство. В много случаи, не ми, но в много случаи създава неудобство и те представят на сутии пред вас. Просто те усещат, че първо на вас не е интересно това, това изобщо не ви нито ме впечатлява, Трябва да ти кажете, че не се дразни, защото ти питаш дали да се дразни. Ако усети той, че това те дразни, той ще продължи. Но ако усети, че ти приемеш това с пълно равнодушие, и пред него това нещо започва да му става, той усеща, че няма място. Много пък съм го разбирал. Пред мен просто за тях не подобно. Защото нали писано това за Азнение, Псалом 37, не е точно всички тези взаимоотношения. Ще очакваш подигравки, стовно става. Ще очакваш отхвърляне. Това трябва да се го знаем. Ще почне да се подигравя, че ти си от едно време, сега е съвсем друго времето. Няма значение. Ние при всички обстоятелства устояваме истините на Божието царство. Това е нашата работа. При каквито обстоятелства са истините на Божието, верни на благовестието. Това е което апостол Павел казва. Ние сме настолници на Божите благодатни дарове. И там каза, от настолниците се иска да бъдат верни. Друго нищо. Другото е работа на Святия Дух. Нашата работа да бъдем верни, да прогласим истината. Останалото Бог си върши работа. Защото Христос казва, че Той стои в църквата, не ние. Ако смятате, че вие стоите, нищо няма да стане. Христос каза, аз ще изгради моята църква. Той е гради, но чрез нас. И използвани където да се намерим. От нас иска да бъдем верни. Останалото е негова работа. Друго има ли някой? Добре. Бог да ни благослови. Баща Небесен, сърдечно сме ти благодарни за Словото, което си ни дал да се получаваме от тези истини, които ти ни разкриваш чрез Словото си. Ние ти благодарим за твоята безгранична бащина любов. За това, че ти си ни възлюбил, си ни извлекал от нината ни грехът, чрез твой възлюбен син и си ги въвел в твоето царство. Ни ти благодарим, Отче Благо, че ти ни разкриваш истините в твоето слово. Ти желаеш от нас да пазим себе си чисти, това е, което ти искаш от нас. И ние желаем същото нещо, Отче Благо, но ни знаем, че сами не можем да направим нищо. Но ти, Господа Исуса, си ни обещал, че няма да ни оставиш, но ще изпратиш Духът си. И затова ни ти се молим, изпълвани с Духът си,
изчиства всичко в нас, което пречи за пълната изява на Твоята благост, на Твоята милост, на Твоята благодат, то всичко, което вършим, да бъде за прослава на Твоето име. Помолих името на Христа. Амин.